Става въпрос за първораждане на жена с миоматозен възел с постоянно нарастващи размери. Състоянието на младата жена е било установено и внимателно проследявано от женска консултация през времето на бременността. Терминът ѝ е на 24 април, но се наложило да роди по-рано. Проблема идваше от това, че миоматозните възли са богато кръвоснабдени, когато са на широка основа, създават една открита, широка повърхност, силно кървяща, водеща до... може да доведе до масивна кръвозагуба, което да бъде в основата на застрашаване живота на родилката. Налага се медицинският екип първо да отстрани част от тумора, за да извади бебето. Опасността идваше от това, че възела заемаше участъка, в който ние най-често срязваме матката, най-просто казано, за да може плода да се извади. И с оглед на това, че възела беше голям, може би колкото бебешка глава. На бял свят се появява здраво момченце с тегло 2 кг 450 г и ръст 47 см. Като и го дадем след операцията да си го гушни и да му приказва и то се гуши в майка си, изключително приятна гледка за гледане. Иначе сме щастливи, че завършило с чудесен край и не се е наложило да се на по-сложна операция да се прави и майката съответно ще може да има и друго дете. От особена важност е, че операцията е извършена без отстраняване на детеродни органи, както обикновено се постъпва при този вид тумори, и младата жена ще може да има още деца без осложнение при следваща бременност.